Без багаж е като вълшебна кутия, в която винаги можеш да намериш нещо ново, нещо впечатляващо и изненадващо. Ако го искаш, просто трябва да отвориш вратата и да тръгнеш по пътя с нас. Ако си изпълнен с любопитство, то тогава ще откриеш безценните съкровища, скрити в тази кутия, заедно с радост, която да споделяш. Без багаж отправяме се към амазонската джунгла на Еквадор, оттам към островите на Фиджи и Сейшелите, без да пропускаме Шри-Ланка и Кения, вулканите на Никарагуа и чудния подводен свят. Ще сбъднем и отдавнашна мечта – да пътешестваме из невероятния Мадагаскар. Очакват ни безброй непознати култури, диви гори и техните обитатели, далечни кътчета, от които не искаш да си тръгнеш. Гледайте най-добрите епизоди от документалната поредица в избрано от вас време. Намерете на Нетера TV+. Без багаж. 20 години пътешествия без граници.